Ползвайте код Рос за 10% отстъпка в Озон Така помагате на канала. Благодаря! За моите тениски, суши шапки и раници, линк в описанието. За да получавате известия за най-новите ми видеа, простете тази камбана! И така, какво става хора? Аз съм Рос и добре дошли отново в Motorsport Manager 3 Mobile. Хора, Решено е, ще имаме по две състезания на един епизод, като не знам какво ще правя, ще кътвам ли, какво ще правя, нямам представа. И също така нямах търпение цяла седмица да играя на тази игра, само за нея мислех да е почти. И общо взето, нека да започваме директно да се хвърляме в състезанието на състезанието в UR на Cape Town GP и както виждате в момента най-важните части тук са скоростта котия, ако не се лъже първото, спирачките и предното крило. Знаете, в миналият епизод направихме най-добрите спирачки на стартовата решетка на Десподов, така че тук ще заложа на Санг Жу, Санг Жу, което което означава, че трябва да се госирам на топ 2. Дали на квалификациите, дали на състезанието, нямам никаква представа, но нека да видим. В тази аматьорска Формула 4 трябва да се представим колкото се може по-добре. По, по отношение на хората, които питат дали ще върна Формула 1, т.е. да играя Формула 1 2018 в канала си, не, хора, нямам волан и също така отнема изключително много време. Няма да се найде колко много а, време отнема Uh, един такъв крип за Формула 1, защото първо са тестовете, да опознаете пистата и така нататък. Uh, просто е много-много дълга и широка там, а в момента нали, се съсредоточавам. Имам и други задачи. Така, хора, нека да започваме и да изпращаме господин Десподов. Въпросът е дали да от тук да рискувам директно с този двигател. Uh, добре, ще рискувам. 9. Добре. Това означава 24% производителност, така да каже, представя на колата и съм напълно, напълно доволен. Нищо друго няма да пипам и ще изпратя Десподов на пистата. Сега ще даре малко газ, тъй като да се направи той първата обиколка. И същото време, сега ще пуснем с Бинден, като нека да видим 6. Ей... При нея определено представянето на борида няма да е толкова добро, но в крайна сметка ще бъде а, същност не, мисля, че няма да бъде по-добро Може би за втората част на квалификациите Нещата ще бъдат по-добри за нея Но не знам как ще се представи тя с нейната кола Да видим и как ще бъде нивото на трудност де. А, така. Както виждате Десподов С най-добро време до този момент а, Естествено той е фаворитът За това състезание Тъй като има най-добрата кола По отношение на спирачките и на предното крило Така че не би трябвало това тук пол да му е много труден. Цяла секунда и половина, но най-силните нашите конкуренти все още не са минали. Шарма, както виждате, няма и секунда зад нас. И нека да видим сега с Бинден, дали ще успее да мине 1.13. Ох, по-бавно време от него. И виждате, това е трето време за сбинден, но ще видим във втората част на тези квалификации дали ще се представя по-добре. И виждате, всички останали правят а, а, своята първа обиколка и нещата определено изглеждат доста добре за нас като изходни. Първо сбинден ще пусна, continue и тук много е важно сега да успеем да, а, да направим болида и както хората. Супер, а, ще успеем ли? Тук рискувам и страхотно. Сега ще има по-добро представяне за нейният болит и това означава, че има сериозни възможности, ако не сгреши естествено, да се представи още по-добре дори тя. Тук няма да рискувам с втората карта, ще използвам тези, които са с по-малки цифри, за да видим дали ще добутаме болида до още по-добро представяне. И последната карта ще бъде тази. Чудесно, 0,25. 2500 25 по-бърз ще бъде, така че, да, не, ще видим. В смисъл, в, минерал, в квалификации видяхме, че а, дори да, се... Да е по-добро представянето на болида, дори, да дори по-хубави настройки да набараме, не набараме, mm. а, да напипаме, това не гарантира тяхното по-добро време. Така че да видим сега, с с по-добър първи сектор, а, вторият ти сектор е по-добър, и да видим, успява да подобри своето време със съвсем малко, докато Десподов не успява, но все пак това е по позишен Насер обаче тотално подобри своето време и това е второ място за него. Така че в миналото състезание Десподов започна първи, Аз Бинден беше тр трета, сега обаче с Бинден си пролича, че нямаше как да се бори с останалите и ето ги резултатите от квалификациите хора. Южна Африка, ето ги и стартовите ето е стартовата решетка. Шарма не е лош състезател, между другото. И да видим как ще се справи с бинден. Каква ще бъде първо тактиката. И хора, а, тук ще започнем естествено с бързи гуми за нашия човек, като ще увеличим неговата връзка с неговия механик на 100% вика, а пък по отношение на сбинден. Също това, тъй като не ми хареса бонусът, който и се дава преди самото състояние Change Race Setup. Въпросът е тук дали как да започнем с Десподов, дали да пази своята позиция, така че може би ще изхъби малко гумите му през първата обиколка, както и а, горивото му, докато с бинтен хора ще пробвам 22 обиколки? What? 22 обиколки. Ам, така че за сбинден хора ще направя тотално различна тактика. Може и да сгреша много, но ще и сложа софт гуми. И с тези софт гуми тя ще започне това състезание. Започваме с хай. И общо заето това е хора. Започваме това състезание. Целта ми е тя да бъде с ултрасот в края на състезанието, за да видим дали ще има някакво. Ам, дали ще има някакви. О, чакайте малко. Да не би да ми... Тук що ми казаха май, че ще има... А, след 27 минути ще има дъжд. Добре, не знам какво ще стане. Започва състезанието, между другото, Десподов с страхотен старт и вече дори а, с цели 70 пред а, Насер. Това ще бъде интересно състезание. Виждате с бинден с софт гумите е затъва. А между другото за хората, които питаха в миналия епизод каква е разликата между гумите Ултрасофт софт гумите са най-меките гуми а, което означава, че те имат най-добро сцепление с асфалта и са най-бързите от всички останали, които са в момента за това състезание. Супер софт и софт. О, чакайте малко сега. Трябва да дадем Neutral. Тук трябва да дадем Medium. А, за сбинден също така. А, което означава, че те най-бързо ще се износят, тъй като са най-меки. Аз така се го обяснявам, че техният слой е най-тънък -най, от всички видове гуми, докато най-дебелите в кавички гуми са, например, софт, с които е в момента сбинден. Виждате, тя е доста, доста по-бавна от Despol в цели 12,7 секунди и се увеличава, виждате, за да направи влакче със себе си сбинден. така че. Трябва да се наистина да се внимава тук, често казано. А, но, общо взето, това означава, че нейният пистоп ще бъде по-късно и а, има, ще има възможност да изложим гуми малко по-късно в състезанието и да бъде с по-добри в самия край на състезанието. Виждате, вече тя е на 10-та позиция. Нека да видим класирането, тя ще бъде на 22, на 22 точки, но ние все още ще бъдем на първа позиция Рос Моторспорт, знаете, това е много важно за да печелим пари. Така че, според мен, сега ще е добре да бъде консерв и от тук нататък ще пести гориво и гуми тази обиколка. Общо взето, може би, сега ще видим как ще е времето, между другото. Той продължава всъщност да си го увеличава. А пък с Бинден, както виждате, в момента все още се държи е добре. Виждате, 46% е нейното износване. Остана... Са останали живот от нейните гуми. Виждате, Десподов ще направи още една обиколка и след тази влиза. Нека да видим само какво става с времето. Честно казано... Много интересно. Какво да направя? Значи мога да направя един пит-стоп, който няма да бъде достатъчен. Така че, може би, два пит-стопа за десподов Или да му сложа софт. О, това е много трудно решение. Ще сложа софт. Това е рисковано, може би, до някъде. Нощ с тях ще. Не. Cancel Orders. Хора. Пускам му. А... Ултрасофт, сега ще кажете защо Верос? Ами защото се очаква м и колата му не е добре. Очаква се да вали само след около 10 минути, 9 минути. Така че няма абсолютно никакъв смисъл да пускам сега софт по бамите гуми. А останалите пилоти останаха. М много ми интереса тактиката им каква ще бъде. С Бинден все още... А всъщност с Бинден дали ще може... Ще сложа Кансър, защото не искам да влизам два пъти в бокса за, а, нали, с нея. Тук ще дадем газ. Ето така. Просто газ от страна на Десподов. И виждате, кар и на двамата е много, много лош. Хора. Тук ще загубим, имам чувство, в това състезание. А, виждате... Десполов е изключително, изключително бърз, обаче колата му е много, много тежко състояние. Нека само да забавя тук хора и да видим какво може да направим. Какво може да направим хора? Има около 11 секунди преднина. Много се притеснявам, както виждате. Фреш обаче започна леко да вали, има вода по самата писта. Въпрос е какво да правя? Сега. Сега ще ги оставя дилема. Ето, wrong tires. Десподов иска да влезе и да си сложи Intermediate. Аз ще го послушам и ще му поправим колата. Ох, тук ще бъде много тегаво хора, защото ще... горе ще излезем на около 3 секунди след Насър, може би. Uh, също така трябва да вкараме и с Бинден, Intermediate и нейната кола трябва да поправим. Просто много, много uh, ще се загуби определено времето. Ще се загуби доста от нейна страна. Просто ще бъде ужасно. Така че, влиза сега Десподов uh, да видим къде ще излезе. Все пак не забравяйте, че Насър трябва да влезе uh, да смени. И ето започваме. Насър остана на пистата с тези гуми, така че... Uh. Виждате, започна да вали дъжд. Сега оправяме колата и на сбинден. Дали ще се наложи да караме с други гуми? Нямам представа. Я да видим. Очаква се така. Не, окей. Okay. Мисля, че интермедият в момента е правилният избор, както виждате. След около... То не пише колко минути, но общо взето дори ще... когато се засили дъжда, все още интермедият ще бъдат най-добрите гуми. И ние влязохме първи. Въпроса е сега. Ще успеем ли с тях да завършим състезанието? Я да видя само колко... колко обиколки им дават. 8 до 10 обиколки. Те остават 8. Сега ще пазя. Мисля си. М -м, често казвам, не знам хора. Ето, сега влизат за своите гуми. Всички а остават. Сега това трябва да е трето място за Десподов, Точно така. Да видим избинден къде ще излезе. Трябва да намалим, между другото, engine mode, режима на двигателя. И излиза на девета позиция. Нека да видим сега. Десподов, даваме газ малко. И сега, между другото, 16 секунди, 15 секунди. И това дали ще бъде първа позиция за Десподов. Точно така, хора. И ето, че Десподов излиза на първа в позиция. В момента започва да топи насър неговото време, заради по-свежите си гуми, може би. Но също така аз и не атакувам. Я да видим. Тук няма какво да ги приоритизирам. Нека да видим само. Да, в момента Насър натиска, Косовски също така натиска. И нека да видим, след около 12 минути ще запраскам много мощен дъжд и обаче ние ще трябва вече да спрем да си пазим гумите. Даваме газ на сбинден естествено, по отношение на енджин мода, тя също е с тези гуми, обаче ще издържат ли е въпроса. Така, Десподов с цели 6,3 секунди и дори ги увеличава. Наистина, просто имаме страхотен болит на Десподов. Виждате с Бинден обаче, по-слаб пилот и те се вика по-слаб болит и нещата не са толкова цветущи при нея. Така че още три обиколки хора, мисля си, че нещата няма а, да излязат извън контрол тук. Много се радвам, че им поправихме колата. Беше доста рисковано, но пък ще ще... Да... О, Косовски отпадна току-що! Така че още една заплаха, по-малко хора. Виждате, имаме цели 17 секунди пред Фелнер на трета позиция, знаете, целта ни е второ място. И общо заето, нека да видим класирането на живо. Все още ще бъдем на първа позиция, това е много важно. Даваме газ с бинден вече, гумите и ще дам да кара по-внимателно, за да не ги износи и да не бъде конкурентоспособна в последната обиколка. Десподов с цели 10 секунди погледнете само колко добре запази той гумите си през това състезание. И това е втора победа за Николай Десподов. Наистина страхотно представяне. И да видим с Бинден на 11-та позиция. Виждате гумите и са наистина доста лошо, в доста лошо състояние. Но виждате ли каква е разликата между това един пилот да умее да пази своите гуми? Това са 15% естествено. И така хора, ето че второто състезание завърша с втора победа за Десподов. Не се очудвайте, естествено, това е все още Формула 4, деца вика, това е аматьорската лига, деца вика. И ние идваме с доста здания. И така, 500 хиляди още и общо почти милион взимаме от състезанието в ЮАР. Ето, перфектно с два спидстопа. С Бинден, може би тактиката беше лоша от моя страна и може би заради мен тя завършва там. Но ето, трета позиция за Катрин Фелнер, втора за Исмаил Насър и също така Моторспорт, Рос Моторспорт Николай Деспол в първо място за нашия човек. Remind me later, мерси между другото. И все още водим в точките. 71 точки и водим около 25 точки пред Stonebridge Speedsters, което е така добра, нали като цяло предина и 50 точки за Десподов на върха с Бинден падна на петата позиция с 21. Почти всички вече пилоти имат а, нали, точки, което е супер естествено. Макс Верстапен и Даниел Рикиардо на първо и второ място в Португалия. И както виждате, Луис Хамилтън на трета позиция. Супер. Много бих искал да карам в Формула 1, но все още с тези пилоти, с тази кола, абсурд това да се случи. И така, хора, както виждате 838 000 долара смена плюс след това състезание, което е супер и малко ще избием от парите, които вложихме в колата. Бонус, do you want to activate the bonus? Какъв е той? 100 000 race, Това дали ще е завинаги? Така, ще го активирам, което ще ме даде по 100 000 на състезание и мисля, че сега... Така, сега почваме естествено. Таргет така. И след две състезания ще имаме едно самолече. Супер вече го разбрахме това и общо, взето нещата продължават да се развиват нашият отбор, както виждате, One Sponsor Appeal и също така може да правим вече и окачване, което е бомба. И още едно място при спонсорите ще е хубаво. Ето. Го. Така че тук ще вложим парите си, хора. 2 милиона, да, но ще имаме още един спонсор, максимум спонсорите на нашия болит, което според мен ще ни помогне в по-късен етап. Level up. И нека да видим сега. Трето ниво сме вече. 5% fuel efficiency или tire wear. Ще заложа, може би, на гумите. Искам да издържат повече, вече са 45%, така че Merci Contract Expiring Soon, между другото, на който вече изтичаше. Също така, една точка ще сложим на Десподов. Наистина, между другото, доста добър пилот се оказа Десподов. Това, което ще се опитаме е още повече да издържа, а, смисъл да не хъби гумите. Все още няма да правим никакви крила, няма да правим нищо друго, отиваме на състезанието в Бахрейн. Какво ще се изисква в Бахрейн се питате, ето го отговорът, спирачки, окачване и както виждате, ам, как се каже това е на кутия, нали така, трябва да проверя отново. Хора, тук вече не знам. По принцип ще се върна. Виждате, тук гумите са Medium, Hard и Super Hard. Ето е колата на Десподов, виждате, на четвърто място е по Ви Хора, ще рискувам тук. Ако не успея, ще загубя само 62 000 долара, което не е чак толкова много. Даже съвсем не е много, когато става дума за такива милиони. Ето го и състезанието в Бахрейн. Второто състезание за този епизод, хора. Ще успеем ли да се справим добре, даже самолети минават ли? Нека ти. да видим как започваме с квалификациите. Ще пуснем първо с Бинден този път, път. Пърт. Пър. Едно до 4, това е добре. 0 до 5, рискуваме. О, чудесно. Тук обаче вече няма да рискувам и ще оставя за втората част на квалификациите представянето на Сбинден. Сега ще оставя да направя обиколка, нека да я видим също така. Сега тя ще очертае как изглежда точно Състезанието на Бахрейн. Ясно. И сега пускаме също Николай Десподов. Знам, че искате да видите Николай Десподов. О, тук е страхотно. Просто направо супер се получиха нещата тук. Мисля, че във втората част на квалификацията Николай Десподов ще бъде наистина с страхотни времена. А сега, както виждате, Збинден прави своята бърза обиколка. Квалификационна обиколка, но бързо и подобрят времето. Може би Шарма е зад него зад нея, ако не се лъжа, не, Outlap. Може би е Косовски. Нека да видим хора. Вторият сектор, третият най-добър, подобриха го веднага и виждате Насър е по-бърз нея, само с около 149 хиляди, което не е толкова много. Добро представяне от страна с Бинден, това ме кара да си мисля, че Николай Десполов отново ще мачка на Бахрейн. Виждате, втори сектор е по-добър. Много са близки времената, както виждате в момента, обаче виждате десподов. Вече разликата не е около секунда, както виждате. Така че това състезание ще бъде доста-доста по-интересно, но естествено трябва да бутнем сбинден малко по-напред, според мен. Време е за сбинден хора. Нека да видим какво можем да подобрим в нейната кола. Мисля си, че нещата ще са окей. Okay. Да, супер. Успяхме да изкараме доста от колата. Ще успеем ли накрая и ще стигне ли това? Не. <laughs> Добре, сбинден се пак, надявам се, успех на сбинден. Сега ще пуснем и да сподо след малко. Ще успее ли сбинден да се подобри времето не знам. Вече е на 6-та позиция. А, нека да видим сега за колата, така, тук 5 до 20 би било страхотно, но няма да рискувам. Това ще бъде хора. Няма да правя други промени. Пускам и Десподов и да видим какво ще се случи във втората част на тази квалификация. Ще успее ли Сбинден да подобри своето време? Ето, че първия сектор е доста... Същност няма как да разберем дали е по-добър. По-добър е, но колко по-добър няма как да разберем. Вторият сектор е по-лош и как ще завърши тя. С по-добро време мисля, че, но разликата, както видяхте, не е чак толкова голяма. Докато Десподов по своему прави наистина още една много бърза обиколка. И според мен, още по вау! С 169 000, още по-бърз от своето време мисля си. И така, това означава, че ще бъде нов по-опзишен за Деспол. Знам, че така е, хора. Побеждаваме, не го съм го очаквал, между другото. Но просто предполагам, че Формула 4 ще бъде така аз имам доста опит в играта все пак, напълно нормално е и даваме напред, взимаме бонус, каквото и да стане на състезанието, няма да е голям минус опит, за нас. Стопс, така една секунда по-бързо ще бъде и тук ще сложим Fuel Бърнс, ще увеличим нейната взаимоотношенията зем, с нейният механик. А, Десподов, не знам дали има нужда от това, но няма. И двамата тръгват с мидиум, тъй като искам с бинден колкото се може по-добре да тръгне, ще оставя десподов по този начин. Надявам се да не е грешка, имаме 18 обиколки до края и мисля се, че времето ще бъде супер. Точно така, направо яко ще гори. Така, в момента виждате, между нека да ви покажа. Както виждате, в момента Насър се опитва да ни натисне, още в самото начало. Uh, и успява до някъде. Но да видим сега след като се изключи молда, дали ще така сбинден. Нека да дадем Medium и също така Neutral, за да пазим нейните гуми, да не е чак толкова лошо представенето. Както виждате, Десподов съвсем, съвсем добре си пази гумите. Насър обаче си пази своите гуми повече. Може би тактиката на Насър е в момента един пит стоп, Така че се чудя дали да му отговоря. Ще му отговоря с кансърф, Няма да е така просто. Няма да го оставя. Състезанието с Бинден, между другото, спечели по между другото една позиция. Много добре се представя до да момента тя. Все още се задържа и е на около 5,3 секунди от Десподов. В миналото състезание забрах да кажа, че тя беше с софт, затова изоставяше толкова много. И виждате Десподов. А... Така, Пускаме Neutral на него също, тъй като в крайна сметка ще се борим за това да не изоставаме толкова много от нас, тъй като почна да ни топи много бързо предината. Обаче, виждате сега, горе-долу и на двамата гумите са окей. Okay. Виждате това състезание, където колата ни не е на номер 1 нали, на грида, а не е чак толкова лесно. Обаче с Бинден, както виждате, в момента отиват и гумите и то яко трябва да ги пазим колкото се може повече. Също пускаме и горивото да се пази. Просто няма смисъл да рискуваме нещата и също така м може би ще изложим супер хард. Няма какво да ви поправим по болида. Докато виждате, все още Десподов има възможност да не влиза в бокса. Даже доста добре си пази гумите. Така, оправяме и Engine мода на нея, както и на Neutral. Така, ето, влиза 6,1 секунди. Сега чакаме Десподов. Десподов може да завърти още обиколки. И даже се чуя дали да пусна сега кънсърв, за да видим какво ще е представенето спрямо гумите на Насър. Нас, вече Деспотов иска да влиза в бокса Насър ще влезе ли? Насър влиза, сега е момента обаче ние да направим бърза обиколка и също така ще влезем в бокса, за да направим отново медиам отново медиам, хора това мисля си, че ще ни даде доста, доста голям плюс, защото ще изкараме с тях до края на състезанието спираме с мъченето на гумите и нека да видим Влизаме сега Насър, не, Фелнер е зад нас, Фелнер остава на пистата, което е доста интересно, 6,6 секунди. Излязохме ли пред Насър? О, да, да, да. Цели 3 секунди. И така е хора, наистина много добър шанс, всъщност сега Фелнер трябва да влезе в бокса, влиза също така и Търтън и това е първа позиция за Десподов, много добре го изиграхме тук. И до края на съседанието остават 6 обиколки, Хеджес също ще бъде изпреварен от Насър и Насър сега ще се опита ли да ни достигне, не знам, но в момента, о, хора, какво се случи? Тук още колата ни значително се повреди. Направо едва не овладява в момента Десподов и това не знам какво е, <съща> О, това може да бъде велико падение наистина за нашия отбор. Въпросът е дали да я вкараме и да я поправим или това означава, че ще загубим първата позиция или да рискуваме. Имаме цели 5 обиколки. Ако бяха 2-3 обиколки, щях да рискувам. Но тук може би нямам много голям избор хора. Не сте. Ето виждате. Това са състезанията и както виждате сега Десподов ще влезе в бокса, за да му поправим боли, да нещо се е случило с него. И същото се случва и с този на Наистина, надежността на частите явно не работи като хората. И това означава, че а, ще влезе и Бинден за второ поред състезание. Наистина много-много разочароващо Don't swap. Така. И ето го вътре в бокса. Изчакваме дилема. Имаме сейфти кар. Точно, точно по времето на нашия бокс. Но така или иначе, ние ще трябва да останем в бокса. И виждате Десподов излиза на седма на позиция, всъщност. Не знам кви, кви или кви. Той а, катастрофира и виждате в момента с Бинден влиза, оправя и се автомобила, но остават само 4 обиколки. О, хора, хора! Това наистина е много тъжно да завърши това състезание. Определено изглеждахме като фаворитите. Не знам какво ще стане до края на състезанието. Дали някой ще влезе изобщо в бокса. Сбинден е чак на 17-та позиция. Ето, Морзова е. влиза, както и Фелнер, може би. Не, не Фелнер. Извинявайте, чайте, че малко ме е трудно да следя. 6-та позиция за Десподов. Той няма как да изпревари автомобилите пред него. Не виждам къде е сейфтикара. Да, ето го отпред, чак. Явно няма да се настига автомобила. Явно не е така. Не са такива правилата. Ще стоят една обиколка още напред. Uh, аз yes, пък да пред. Heading to garage. Даваме атака, естествено, десподов. Атака също така от страна и на сбинден. И последните обиколки ще разберем. Ще успее ли десподов да се докопа до някоя по-предна позиция. Виждате, шарма през това време отпада. Явно... Ето е, това ще, ще се случи и с Десподов, може би, ако бяхме го оставили. Така че пета позиция и възможност за Десподов да се качи на стълбичката. Ще успее ли обаче, хора? 14 секунди. Ето, започва отново състезанието хора, само де обиколки до края и виждате, че Десподов в момента взима четвъртата позиция, ще атакува естествено агресивно, неговите гуми са много запазени Но Косовски в момента му опонира просто по страхотен начин с бинден от своя страна Още заето не са толкова зле гумите на нашите опоненти, което означава, че може би Десподов ще завърши на пета позиция Това е последната обиколка хора и така, това ще бъде края на състезанието. Наистина много тъжно хора, но и сейфти кара също ни помогна, за да успеем да се а, придвижим до петата позиция с Бинден на 16-та позиция и за първ път един от болидите ни е извън точките на състезанието. Браво на Насър! Наистина много силен пилот. О, боже, боже! Много кофти се получи тук, но в крайна сметка не може пък само да печелим. Трябва да поработим върху надежността на частите, защото по този начин няма как да печелим толкова точки. И състезания, виждате, две, два стопа за десподов, което се оказа решаващо. 25 точки за нас нашите опоненти от Stonebridge Spisters, пък взимат общо 27 точки и ще намалят нашата преди нас с 16. Ето го класирането Рос Моторспорт 82 точки, 73 точки за Стоунбридж Спидстърс, 63 точки за Ао Дай, Дери и нещо такова, 63 точки. Така, нека да видим при пилотите, 12 точки пред нас за Николай Десподов, ще успее ли да спечели никаква идея хора, две победи, Насър обаче е наистина много много силен пилот и даваме към Юис Хамилтън отново печели този път в Китай, Рикиардо втори и Фетел е на трета позиция. Алонсо 5, вау! Наистина много силно представяне от страна на Алонсо. И така, хора, ще имаме ли още една точка тук? Да, Десподов, още една точка. И все пак сме на плюс 438 000 долара след това състезание. И вече от тук нататък, на хора, се отключва работата по колата за следващата година. Нека да видим какво означава това. А. Какво да се фокусират а, за следващата година? Шасито което ще доведе до по-добро горене на горивото и на износване на гумите Power, което ще... това означава, че всички ам, части на болида ще бъдат с, с по-добро представяне или Complexity, което означава, че ще имаме повече Car Bonus Tokens at the beginning of the season това не знам точно Сега, какво Проблема е, че нямам представа къде ще се намираме следващия сезон но за да бъдем, може би, по-сигурни, или не знам, ще избера сито, защото искам определено горенето на а, горивото, както и износването на гумите да бъде по-добро. И, както виждате, в момента, нека да видим, това е колата ми за следващия сезон. Това е нашият а, прогрес на колата. И, както виждате, до този момент. В момента инженерите ни дават 330 перформанс на колата за следващия сезон. Както виждате в момента тя ще се развива до 370. Нека да видим. Така хора в момента казаха, че, че това бил час с Може би а, шасито ако го апдейтем по-радно. А, малко не го разбрах тук, ако някой разбира да каже. Но нещо от типа на... Това ще забави създаването на колата за следващата година. Ето те тук. Може да се вкараме 1 милион, който да инвестираме в колата за следващия сезон. Така ще направя, просто за да ви покажа. Ето го 1 милион. И сега би трябвало 370 да се увеличи в момента. Ето виждате, Estimated. Това означава, че до тук Estimated, където е на графата, може да се увеличава нашата да се увеличи нашата кола до чаленджър, т.е. да имаме конкурентоспособна кла за призовите места. И така, хора, общо взето, нека да подновим тук контракта. С кой? Така, имаме този механик. Ще го оставим към този момент, тъй като в момента просто а, не може да се позволи май някой друг, почти нямаме пари за нищо. Ще да сложим точката на десподов който по сила е на второ място на грида и определено ще искам да се съсредоточи върху. Ао, той пък не може да, да въртейко повече. Ами, общо взето, в Корнеринг. Да бъде по-бърз в завоите. Така, същевременно колата на Сбинден вече е 6-та на старата решетка. Така, както виждате, нашият инженер, ако не се лъжа, в момента ни казва, че може да дарем повече пари а, за, от бюджета ми за тази година. Къде, може да, къде да го направим? А, дали, дали за следващата година колата, шасито да го подобрим сега, още на този момент, или да получим 500 000 долара, аз ще инвестирам в следващата година. И както виждате, това ще бъде доста по-добре за шасито ни, така че това ще бъде за... Сега. По принцип, ние сме съсредоточени във Формула 1, така че няма да, няма да давам ок okay на това. В смисъл ще го реджектна. Знам, че предполагам, че някой от вас може, може да искат да видят какво е, но реално, в крайна сметка, сме съсредоточени върху Формула 1 отбор, така че ще останем нали, във Формула 1. Твърдо, за да не се разсейваме. И общо заето следващия клип завършваме сезона и да видим как ще завърши този сезон в Милан и Монако. С хиперсофт. Вау! За първ път ще карам с такива гуми. Така че до тогава, хора, благодаря че бяхте с мен и до следващия път. Бъдете здрави!